slip. Мога ли да използвам това, че господин Данчев е тук, рязко промени съставка пред камери или поне така съм забелязал? Вие вчера са възможности. Аз смятам, че когато може би най-доказали се бъдат в историята до привичите, сигурно трябва да се дава шанс, че е едно. Защо човек с възможности да прати точно през всичко? Вашата идея това беше. Първо искам да те осведома, ако не си осведомен, кой е Христос Стоичко. Просто пак казах, ама тя ли е вероятно? То не е най-вероятно, то е тъй. То има, когато фактите говорят, половете мълчат. И другото нещо, че един път завинаги трябва да разберете, че колкото и малко да са нашите световни звезди, ние трябва да ги уважаваме и да им даваме шанс. Говоря не само за футбола, говоря и за другите спортове. И както виждате, в последните години ние избягваме да назначаваме чужди треньори, а даваме шанс на българските големи играчи, които са били. Винаги съм си мечтал Христо Стоичков да бъде треньор на нашия отбор. Така че някои от ваши колеги се опитаха още при да е назначен, нали? От тук, от там, под сурдинка, чули, не дочули, кой ще е, що ще, да се гаврят с неговите познания по футбол. Или може човек, който е носител на златна обувка, златна топка и т.н. 20-30 в света, дали го разбира този спорт. Това е по същата работа, да кажете, че Армен Назарян не разбира борбата или Вали Орденов не разбира. Или Стефка Костадинова не разбира леката атлетика. Така че моят призив към вас е, наред с пожеланията, които ви пожелах за новата година, малко по-смирени към нашите големи, макар и бивши звезди, защото като гледам в моя живот, нали, а и във вашия, скоро няма да се родят такива. Тъй, че няма да има и кой да плюе. Скоро няма да се родят и такива, каквито бяха. А толкова радости ми е донесъл този човек на мен, като спортен фен. Не само на футбола съм. Аз знаете, че обичам почти всички спорта. Че аз не мога да го сравна с нищо на света. Предполагам и на вас ги е донесъл тези радости. На по-младите може да са били малки и да не помнят, но те, които са горе-долу на моите години, знаят какво беше. Да. Мога да приема два въпроса. Значи, може би малко тъп или смешен, но не е различен въпрос. Не връщам селекцията. Болтън в момента са в доста скоро състояние. Моля? Болтън са доста в скоро състояние в момента. В медиите се говореше за трансфер на Мартин Петров, как да шифа на вас. И втори въпрос, тайна ли е каква ще е вашата заплата и кой ще е плаща? Безсрочна. Заплатата е безсрочна. И дай се стои и господин Вишка. За Мартин Петров. Как мога да зададе такива тъпи въпроси? Много тъпи. Кой ще му плаща заплата? Който клуба ще му плаща заплата? Мартин Петров ще остави 2 милиона паунда на година да дойде да играе на цел тук. Малко са... Трябва и...